И здравейте, хора! Сега ще видите как съм играл. Тук мисля, че много добре се представи. Гледайте сега. Сега първо ще пътията. Взимам и сега гледайте. Ето там се крие. Бе, изискал го на цели. Това би изгубих на колко ден. Та Леон идва. Гледайте. Хоп. Хоп. Пишете дали съм се справил добре за сега. Чупа кутите, той идва и съм просто така бам. Аз така съм, бях сигурен, че съм играл. Бях сигурен, и това там се крие. И така се играе. Там исках да проверя дали има някой хоп. Той там съм се чудил къде се крие. То слабака не мога да го оцеля. Аз тогава се чудех. И Пайпер идва. Аз бягам, защото е силна. Така питам се да я оцеля, ако беше дошла на там. Та пусна някакво флагче и нея. Са е там тая тоя бие. Аз там искам да атакувам него. Сега после атакувам и Пайпер. Така, обаче той след това се показва. Нищо няма да ви казвам. Така, там след това заставам. И го бия, и гледайте, и гледайте, и гледайте. Сега аз не знам, че тая е там. И просто исках да проверя. Така, после пуснах това и просто съм я пребил. И това беше. Хора, дано да ви е харесало. А сега чао, чао.